Привет хора и добре дошли отново сте с вашия доктор Денев. Правим впечатление, че независимо от цялата информация, която е достъпна в интернет, независимо от това, че много хора, включително и аз, сме говорили по темата за изчистването на подкожните мазнини и за това как най-бързо и здравословно да понижим нашата телесна маса, т.е. да понижим нашите мазнини и тегло и да изградим едно по-добро, едно по-красиво и съответно здраво тяло, все пак масата от хора, не само в България, но и в целия свят продължават да търсят детокс чайове и различни медикаменти за постигане на една по-добра визия. Това обаче не е никак здравословно и ще доведе в дългосрочен план само и единствено до различни здравословни проблеми. И в следващото видео ще ви споделя двата най-основни и важни фактора при изчистването на подкожни мазнини и понижаване на телесното тегло като цяло. А също така ще ви споделя какво да очаквате за напред.